of Legends и докато почнем игра, ще паузна клипа. Да, забравих. Това е Никола. Иначе акаунта му е... Не го знам, е сайта. Сега само да намерим клип. Такос. И ние в момента почваме. И той най-накрая прием. Сега чакаме да намерим игра. Докато да намерим игра, ще паузнем. И айде, идваме когато намерим игра. И здравейте, пак сме тук и намерихме игра. Аз съм с Катарина. Имаме малко технически проблеми с него. Сестра му вика. Чухте ли го? Сори, че го чухте, ама... Какво да направя? Ало? И ги чакаме тез. Не знам дали ще успеем да победим, но дано да успеем. И хора, това е първото клипче, където се чувам. Неговото е първо клипче. Победихме! Има бе и Катарина, а това съм аз. Уауик! Бумба. Ко? Браво! Бумба. Какво? Да, напиши yes. Хайде! Забрахме да си кажем...